Много грим. Стигаме до частта с пудрата. Запечатвайте си хубаво грима, ако сами се гримирате на бала. И не само, защото просто в тия жеги ще е нещо страшно. Не знам за кой път вече показвам, но това е пудрата. Няма друга по-добра, разбираш ли? Понеже доста от вас ще питат, комбото на устните е Panacea Angel Kiss и този молив на Makeup Forever Endless Cacao. Това е топ комбинейшн. Excuse me, но това е... Защо изглеждам като нея? Защо изглеждам едно към едно с нея? Единствената разлика наистина е просто, че ми липсва една перука и това, че съм мъж, а тя е жена. Уоу. Това ще е грима определено. И обмислям варианта с перуката. Това е грим. Ако искате пълно преобразяване и смяна на идентичност, просто това е вашия грим. Елате при мен на грим. Цъкнете плюса за втора част, за да изберем заедно аутфита. Целувам ви.